Това е Луз. Луз се изгуби. Къде съм? В къщата на совите. И Луз иска да стане вещица. Такова училище ли? С помощта на приятелите си. Аз съм Ида за собите. И рода на демоните. Тя ще опита да сбъдне мечтата си. И сяш това вино! Къщата на собите. Нови епизоди. Събота и неделя от 16:30 по Disney Channel.